Така, ето я количката. След много питанки на летището, как да видим коя е най-добрата цена. Решихме да си наемем кола. Бяхме опитали онлайн, обаче онлайн ти изискват кредитна карта с минимум депозит, примерно 1000 евро. Но трябва да имаш задължително кредитна карта. Дебитна карта не работи. Затова ние решихме да направим един експеримент и да се пробваме да наемем кола с минимален депозит, за колкото се може по-малко пари. Директно на място на летището. Какво се случи? Слезнахме от самолета, обиколихме всичките горе долу гишета с рентакари, като Avis, Topcar, Sixt, Europacar, Hertz, Goldcar. И дойдохме на Goldcar. Знаете откъде си взехме кола? Първо искам да ви покажа какви оферти ни дадоха всичките компании, защото какво направихме? Започнахме едно по едно гишетата да минаваме, за да видим абсолютно всички оферти, които могат да ни дадат. Не запазих всичките оферти, които ни дадоха, защото някои бяха просто такива, че въобще не трябваше да им ги пишат на листче, директно на място ги отказах. Като например SIX, те ни дадоха страшна оферта, буквално. Нещо от рода беше на 500 евро с 500 евро депозит. За 4 дена става на дома. Беше голяма сума и затова решихме все там да не взимаме от тях оферта на хартия. След това минахме през Херт. Нямаха абсолютно никакви коли, поне така ни казаха. Явно всичко е резервирано онлайн. Катрин искаше от една Сара ли се казва? Сара ли се казва, не знам. Която уж била с топ рейтинг, с топ цени, всичко в топ. Обаче и там нямаха коли. Затова продължихме нататък търсене. Сега тая оферта откъде беше? Avis дадоха 181 евро. Ето е офертата. Вижте каква е страхотна оферта на бял лист. С застраховка пълна и без застраховка 161 евро. 20 евро е застраховката. Те, по принцип всички рентакари май си измислят малко цените и си правят които си искат оферти. И освен това, отгоре на тази сума искаха 300 евро депозит. След което дойдохме на Sixt. Ето това беше офертата на Sixt. На много хубаво лище написано за голф. Пълна застраховка 301 евро. Със средната застраховка е 204,80. Ако е без застраховка, се плаща 97,95. Като при някакъв инцидент, максималното, което може да платите е 1200 евро. Към това имаме 300 евро депозит. Goldcar предложиха една единствена оферта. Предложиха три коли, ако не се лъжа. Бяха Ford Focus, Peugeot 208 и Citroën някакъв. И офертата за всички е еднаква, като тя беше 140 евро плюс 80 евро депозит. Като към тази цена 140 евро е пълна застраховка, абсолютно всичко. Ако беше онлайн, цените бяха между 30 на 35 евро на ден. Какви документи ми искаха? Шофьорска книжка и паспорт. Так. О, да! Какво се оказа? Ние взехме колата и понеже беше в паркинга на долното ниво, беше тъмно и в принцип не се вижда нищо. Аз специално не я огледах колата. Огледах я от едната страна, а от другата не съм я огледал. Излизаме ние навънка. И когато паркирахме пред хотела, от другата страна се установи, че има едно... Ето това нещо. Опа! Какво има тук? Леко е чукната. Може би за това е причината цената да е такава. Не сме правили никакъв чеклист при предаване на колата. Ако искате да си наемете кола, процедурата е наистина лесна, става за секунди. Може би трябва да се поинтересувате малко преди момента, в който искате да си наемете колата, за да може да ви излезне още по-евтино. Ще ви кажем след като я оставим дали е имало проблеми някакви, по-различни. Ако не ви кажем, значи няма. Нямаше никакви проблеми, а депозита го връщат по карта.